улицата до нас. Днеска времето е добро. И отивам към парка да търся някакъв автобус, който прави обиколки на града. Ей, тук някъде. Сега ще питам. Доста близко до нас. Парка е готин, ама е малък такъв. Не е някакъв голям парк. Някаква църква има тук. Това е общината. Много добре е поддържан и иначе е доста чисто. Целият квартал. Май това е автобус. Да. Обаче работата била чакаш докато се съберат хора. И чак тогава тръгвал. И сега ще отида да видя аз за какво става дума. Скача на втория етаж. По-интересно изглежда. То всъщност аз не знам дали някой иска на първия етаж изобщо да се качва. Не знам дали изобщо има първи етаж. Ей, сега ще видим. Corvina con palta y carbonato. Да, има. Там сигурно продават билетите.